Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем Human Fall Flat, където ще минем цели две нива. Така че останете до края на видеото, за да ги видите и двата. А разбира се, ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона и се абонирайте, ако сте нови в канала. А сега ви пожелавам приятно гледане. What? Добре дошъл в Китай. Може ли да изчакаш да ми зареди? Не. Великата китайска стена ли ще играем? Не, бе. Не, на китайски, на английски е. Това изглежда ми тук китайски повече, колкото като английски. Качвам се по дъгата. Чакай, бе, къде тръгваме, ненормалник? Бе, отгоре. Ела тука. На това ниво, идвам, къде си. Трябва да зарадваме машината. Как? Сладко и дай. А, е тия тука работи, трябва да спрат да пръскат. Добре, отивам. Затворено. Давай, затваряй, аз стоим за последното. Така. Е, виж, малко по-доволно стана. Да, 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 сега ще го задоволим. Васе. Оу. Наляво се, ако не знаеш. Да, бе. Стана ли щастливо? Стана посредствено. И... Ту, добре, ту, зле. Какво е това? Мисля, че трябва да го съберем, да съберем бутилките. Из картата. Чакай. Има нещо. А, е, тук отвън, може. Бутони. Намерих нещо. А, да, трябва да му пуснем енергия. То няма ток, бе, луд. Има сърчице. Да, това не е нищо. Готово. Йей, развали машината. А, о, анимация. Късцена. Камбана. Камбана. Сутрин рано, сутрин рано, в неделя. Помниш ли тази песничка? Не се сещам. What? По музика не сте ли се... Не, по музика така ни разпяваха. По музика ни разпяваха с български народни песни. Пак ти разгряването, брат! Гласът ти ще умре! Давай, бий камбаната. Абе, камбаната, бе! Вътре! Психопат! Добре. А. Еми, то трябва да я за разклад и аз, няма бутон за разпашка. Добре, давай напред. Джеронимо, О, назад сме. Бях тук преди малко. Сандвичи? Ох, защо картофки ми дават сандвичи? А, не знам. Уат, какво е това ниво, бе? Аз ще натоварим сандвичите на машината. И ще ги направи на сладки. Не, ние ще трябва да ги разтоварим, той само ще ги остави. Бе, защо ни плащат за да натоварим тия сандвич, като той може да направи това? Гледай. И се прибра. Уп. Леле. Добре, а връщаме се. Ще го мискам с количката. Тос пък. Мятам се направо през буквите. Ей, аз ще се метна от тука. Само че отстрани, защото буквите са много високи. Е, как ми скопира, бе? Чакай, искам да се навърна на машината. Е, наври се. Чакай. Погълна вече един сандвич. Ще вляза, ще вляза, ще вляза. Добре, влез. Гони мене. Тебе да пълня! Да, не, не ме пълни ти, да ме погълне мен. Аааа! Аре де, последен сандвич. Брат! Чакай, не, не го пускай, ще стане нещо, което не трябва да става. Е, ще стане, ще стане, ла да ги гледаме! Как машината ги изяжда, сега сигурно ще ги опакова. Таквото е бъгнал, да. Сега ще ги опакова. Или ще ги измуча, защото няма откъде да излязат. Не, ще ги направим енергия. Ще нахраним машината. Да, да, енергия ще стане ултра мега гига хепи. Ще се храни с сандвичи. А, виж, щастие. Усмивка. Смайл. Усмивка. Така и последния сандвич. Остана. А, още един има. Хора и така ми правят сандвичите във фабриките. Добре, готови сме. Ги, ги. Това ми изглежда повече като психопат, отколкото някой. Нали? Сега ще трябва да нахраним някой човек, сигурно. Не, отваря се. Изчакай, изчакай заедно, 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 изчакай, бе. Ти ме изчакай на рая, бе, а? Изчакай ли ме? Това е като гърло. Да, аз... не, друго си помислих, че ама... Ай за гърло. Няма да коментираме, значи повече. Чакай! Ти, викаре! Абе, пусти, бе! Пусти, бе!
Уи! Да. Майната ти! Той аз се върнах в началото, не бой се. Брат, тия са много бързи! Аз не очаквай да са толкова бързи. А, паднах аз! А дали не трябва да оправим... Хайде да го реагирам това, ти чувства, знаеш колко е бързо това. Леле! Да, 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 знам. Затова трябва ето така, готово. Трябва предварително да се скочи. Да. Защото то те засилва. Добре, а тук има цветенца. Не, защо трябва да хора с втората капачка и то не ме мърда. Елана съм, трябва да оставим 5 цветя горе. Взимай по едно. Парзалка, за да мога да го качим. Е, не знам, защото трябва да ни измъчат. Чакай, ще взимам по две. А, очите ме залетяха. Постана, бе, защо? По две, как по две? Аз по две не мога, май. Брат, ръката ми! Ще отрежа! Аааа, очите ми! Стига, бе, какво ти е на тия очи? Вземи ги тия цветя, брат. Знаеш колко ме залетяха? От кво? Аааа, защото си спомня, намазах си с крем пръста, че ми беше изсъхнал. И си бъдна в очите сега. Мама ти! Пича се самоуби току-що. Крем в очите. Браво, браво. И ги разтърках с... допълнително с ръката на... с крема. Мама ти мръсна. Е, ти се тренираш за нещо друго в очите, май. Така. Изчезвай. Разкари се, ай пусни ги тези цветя. Абе, аз не ги държа, бе. Просто съм пуснал мишката. Така ги оставих. Готово, това го заредихме. Дай му на тръбата. И сега какво? Тръбата минаш. Ми... А, ето бе, има бутон. Everyone gets into the train to... Добре. Помощ. Качай се на влака, качай се на влака! Къде е този влак? Не знам. Чиричката? Се изака. Ама те правят мед през устата, не от гъза си. What? Там го опрашвам. Какво? Носорог ли видях? Ние сме... Ааа, отделихме се това, цялото е било влак. Потегляме. Не разбирам. Давай напред. Ние в момента сме на влака, идвай. Давай напред. Има бутала, трябва ли да ги правим нещо? Не. Но ето тук трябва да направим нещо. Носорози, а да, наистина има носорози. Чакай. А, те пръскат такова, бе, гледай. Застани отдолу. Чакай, че ме уби нещо. Абе, пътя, бе! Те ти показват пътя! Ааа, ми добре. Трябва да ходиш по него. Аз ти го начертах с... Много добре, много добре. Нацвъкай им повърнята. А последния? Ми, нататъка, брат, той изчезва! Не, сега ще убия с тебе. Бързо, бързо. Ето, на тука си, тука си. Добре, минах го. Чакай, пленк. Трябва да го задоволим отново. Имам по-добри начини за да задоволяваме. Какво? Не казах нищо. Пича се къпе с диабет. А, гол е! Паднаха му гастите. Почни ще бестина. Бах ти скандалното ниво, брат. Има ли някой на планетата, който се къпа с хавлия, докато е сериозен съм? Shake out this moment. Добре. Дай му да се подсуши. Чакай. Първо, кое следва? Трябва да насели правилната подредба. Стой. Да. Ама, стига бара, бе, луд! Натисни го то... А, ти трябва да ги натиснеш. Добре, натисни. Чакай. Първо, кое? Последното е дрехата, така че аз ще натисна дрехата, като се появи. Не, бе! Ох, колко си кадърен! Ама той от другата страна има. А. Добре, първо... Не! Извинявай. Стой, аз да ги направя, стой малко, стой. Хванах им цаката. Така. Какво? Абе, спри ме, луд! Изчакай малко! Абе, ти мога, чакай, виж, ти можеш сам да си ги натискаш, тя да си пускаш и да си ги спираш. Пътай, ще ти пресем един! Какво, бе? Спри да ги бараш! Абе, нареди ги в правилно ръбче и после ще натиснеш бутона за спиране. На всички едновременно. Така. Ся.
ти. Не, не беше дреха. Какво беше? Сешуар второто. Не виждам от тебе, бе, мръдни си тиквата. Как от мене не виждаш, как колко съм далеч от тебе? Така. И сега дрехата. Готово. И сега? Чакай малко. Той се срамуваше от дрехите, дай да му подредим само дрехи. Така. Я да видим. Аз май не го оцелих. А, ето бе, спауна ни дреха, бе, лут. То спаунва предметите. Тури му я. Как да му я пусна? Я, може би пейнг да натисна. Чакай. Може я хубаво. Я се опитай ти да вкараш, аз ще поудея след малко. Пречай да спомнем другите предмети. Да видим. Да пробваме с кърпа. Да му спомнеш предметите, спомни му първо кърпа, после сешуар и после дрехата. Така, сешуар. А, кърпа. А, бе, не бе, с кърпа, това ще го прикрием, бе. Завеса е това, не е кърпа. А, еми, то като не си личи човек. Ето бе. Готов е! Дай му сам сешуар, че да си. Не, не му трябва! От другата страна! Този пък! Тук положението е много хубаво. Ай, хвана го срам. На кой му е хрумно от това ниво? Не знам, ама е гениален. Тук сега туалетна хартия. Или цветя. Оф, не, телефон спрях. Това е по-бързо обаче. Трябва му туалетна хартия, очевидно. Да. Абе, пич ти. Брат, шива на ръка. Стой! Аз да я натисна второто. Аре бе, аз не съм натискал нищо. Добре. Ето, натисни последното. Само гледай да не го... Браво. Ето. Избърши се. Туалетната хартия. Мисля, че си иска телефон. Да, телефона си го иска. Братлето! Ненормален! Давай телефона. А! Що не спря? Аз всичко трябва да го спрем едно по едно ли? Да. Давай. Ето, оцелихме го. Телефон! А така, Нокията с фенерче. Пускай моя. Готово, хепи е. Нов телефон получи, лад! Вича, е бава ли се сериозно? Знаеш ли, че още ти виждаме хубавите неща? А, няма проблем, всичко е точно. И това се случва на влак, брат, айде. Газ или спирачка? Газ. Това не са най... Естествено, че газ. Това не са най... Е, не може, спирачка е. Се случвали на влакове. Добре, пристигам... О! Лифт за ски... Мале, се спускаме с сноуборд. Откриваме зимния сезон. Влезе ми в окото. Аре бе, брат, днеска очите ми направо. Самоубий се по-добре с тия очи, не знам. No. Така. Къде слизаме и как? Чакай малко, не мога да... Искам ски! А, ние сме кацнали, добре. Аз ще имам да си взема сноуборд. Тук ще можем да се спуснем колкото пъти си поискаме. Опа! Сега да си закача краката като хората. Че монстъра много обича тия работи да не ги прави по принцип. Аре бе, краче! А, готово! Монстъре! Айде на сноуборда. О, чакай. Искаш ли не един? Не, няма как, той е за два крака. Добре. Вземи си. Чнай. Айде ще направим състезание. Айде. Оп. Аз бе... втория крак. Би ли се сложил? Ти трябва да си го сложиш. Абе, добре. Чакай бе, лут състезание. Ела, ти тръгна. Ето бе, върнах се. Добре, готов ли си? Да. Раз, два, три. Най-добрия сноубордист. Да. Олимпийски шампион. Аре бе, той я прави така... Скор някакъв. Олрайт. Брат, аз олрайтам. Я също. What the fuck, заби ме! Ама аз буквално правя олрайт. Защо? Лес, Гюрт! А, минах през него. Да.
Какво става, що няма управлението от сноуборд, бе? Мисля, че колената ми няма да са същите се. Финала. Аз си пуках главата, брат. Не скачай, ако пусеш наистина да правиш оврайт си много по-бърз. Единия ми крак се отскубна от това. Е, лошо. Мале, ти си по-бърз обаче. Ама да, защото спря да скачам. Няма, аз искам да съм в средата на терена, ама. Е, то мисля, че не е направено да можеш. Е, това е тъпо. Чакам те на финала. Поне не съм се отскубвал. Така. Добре, и сега как да си... Не знам. Откинем тука... краката. Това е много добър въпрос. Успех, брат. Искам с и малко. Чакай. Ето тук тази мрежа може да ни помогне. Дам... А! Трамплин! Бяга, бе, наистина помогна. Да, на тебе! Махни ми го! Ма ти трябваше да се доставиш сноуборда долу, да помош искаш ли? Да, махни ми го. А, добре, браво. Улеле! А, къде отиде? Погледни ме. Чакай, аз не мога да се разкарам. Ох! И аз? А, то да, това е било за сноуборд. На риба. Чакай, не са ни ловили. Идвай към финиша. Брат, не мога да изляза! Не мога, хванаха ни като риби сме. Като риба в мрежа. Това беше за сноуборд, не беше за... Супер. Еми... Чакай, хвани се за мен, хвани се за мен. Аз твърквам! Шикшакава! Защо? Чакай, като се хване ме може. Защо ме изляза? Шикшакалака, кой ще кара мак? Ама, пари ме хванам, се хванам, правим деца! Няма значение иска да изляза, ако трябва и деца ще... Ти ще влезеш, мен! Не, няма да излезеш. Как е, кога да го направим по хубия начин? О, не, дали... Лошо ми е! Припадам! Бич! Гъгъ, това беше. Не. Поне минахме нивото. Не. What? Вау, какво нещо виждам черен екран. Така, магиосника, моля. Това съм аз, направили съм и статуя. Аз съм Хари Потър. Мога ли да мина отдолу? Аз съм. Не ми казвай, че се заклещи. Успях да се измъкна. Трябваше да спа... Брат, не мога да си минава отдолу почти. Остава какво е това? А, дали не трябва да го хванем? Светулката, добре. Да. А, те, да, качи се по рафтовете, виж, те си го направили хората. Да, то... Не, тя ни подсказва на къде трябва да ходим, не нормалник. Ааа, това е добро, ама защо не мога да се хвана като хората? Защото, пусти ме! Чакай, качвах се по тебе просто. Да! Аре бе брат, пушо падна. Той ползвай ме тогава, бе ти искаш. Ползвам те, стой сега, не ме хващай. Скачай, няма да те хваща. Блъскам саксиите. Давай, на някоя бабка вещица тука. Брат, шибаня кактус. Не, това мани е... го просто, бутни го. Чакай, Лъп. Ще го взема и ще го фърля. Изчакай ме. Няма, на веригата има място само за един. Оп. Сега ще ме чакаш тогава. О, по книгите сме. Това сега ще има телепортация. Монстъре! Авада Кедавра! Абе каква Армада Кедавра бе там? Инкрусио ли какво беше? Изчезнах! Ах, телепортация има, значи. What? Добре дошли в новия свят. Братле, яш гъби! Охо! Чакай малко. Гриз. Паднах. Чакай, има такова! Има... Трябва да познаем на къде да завивам. Чакай, вземи си гъбата. Тя би трябвало да разкрива. Да, чисти маглата гъбата. А, добре, ми само с твоите гъба ще мина. Уаааа, брат, това ниво е скандално. Те хората само, в коментарите добре, бяха написали, че това ниво е трябвало да бъде оригинално. Самата игра, защото е било много добро. Интересно, защо не са го пуснали. Е, защото не са го създали те, а го е създал човек. Е, нали е трябвало да бъде оригинално ниво. Не бе, луд. Това е... Чакай малко. А, то оригинално имаш предвид под някой да си го измислил такова оригинално. Оф. Главата ти явно не работи. Чай, ние работи. Не огледахме там. Да не забравим нещо. Паднах. Чай, че аз... Има някаква къща, шоколадова. Това нещо мърда ли се? Намерих количка. Чакай бе, луд! Чакай!
Тук има някакви работи, искам да разгледам да не изпуснем нещо, защото не знам ама какво да, търсим. Тук в началото има количка. Аз какво не начало, бе? Абе, паднах, за да се респауна, бе. Чакай малко. На водната лилия дали мога да стъпя? Няма да рискувам. Какво има насам? Донати! What? Това е Хензел и Гретел. Къде си, бе? А, бисквита ще ме убие, ми в къщата съм. Вътре имаш ли нещо? Има някакви купчета захар. Чакай ми, най-вероятно трябва да ги изкараме. Не, мисля, че мога ги изкараме. Ти па ще кажеш, чакай. Представя бисквита, как ще ги изкараш? Сега ще видиш. Мале, доядоха ми се такива обикновени бисквитки. Да, такова я. Чакай, на другата страна, бе, луд! Не, издервих се. Ти не я държиш като хората. Добре, давай ти. Не, аз отказах. Бе, това и тази количка не знам какво мога да я правим. Е, как, какво можем да я правим? Е, тук я постави. От доната ще скочим на нея. Да, чакай, айде. А то там има някаква дупка в тавана. Трябва ли да го обикалям това наистина, бе? Не можеш да го преминеш без да... Това прича на менто си. Май са си точно менто си. Абе... Айде, ти я служи по-далече, брат. А, качих се! What? Аз съм Спайдърмен. Там виждам нещо. А как се качи? Скочих от домата. Ох. Бисквитки. О! Тук има такова. Айде, хвани се! Сега ще падна, нали? А, не паднах, добре. Тука съм. Ти си мина всичко, аз направо... Не съм си минал всичко, то беше само това. Чакай, аз не мога да се кача. Все още. Не знам как си го скочил това. Аз ти казах! Аз си кръпна, нямам представа как го скочих. Аре бе, количка бе, няма да си игра с тебе 20 часа. Мръдни просто. Е, така ти е достатъчно. Ай, че се спах, докато не гледам. Ох, мъкни. Абе, как ще се бе? Той потегли с количката. Маля, ще ми скеми да се хвърлиш. Няма. Раз, два. Абе, бате, бисквито мръсна. Как няма да пада достатъчно? Айде! Добре, бе, хвана се. Тук сега обаче има шанс да паднеш. Няма шанс какво? Да падна. Чакай, аз ще бия. Как ще ме биеш? Да, трябва да се отчупа пръчица ли? Да, искам да я изкарам, за да те шимна с нея. Гледай сега! Бейсбол, гледал ли си? Тя много лагва! Гледай сега. Ма, Василе, тия пръчки много лагват. Лагват и главата. Ти с твоя картофен компютър. Абе, пич! Така. Така! Не те оцелих, бе! Не ставам за... Кривак, лата. Бейсболист. Айде нагоре. А, на тук ли сме? Гледай сега, какво направи? Е, какво? Оп. А! Не! Е, то сега ще си излезе. Ще го изчакам. Оп, изи. Скар! Опа! Отраскам газа. А, виж! О, за първи път виждам. Ние сме в такова, в къщата на Биг Брат. Чакай, застани тука, бе! Виж, има крачета. А! Коронясаха ме! Махни се! Ето си е за мен тази корона. Само човека с короната може да излезе! Хе-хе-хе! Мамата ти! Ей! Хе-хе-хе! Е! А, добре, пусна ме, защо ме стига, бе, брат, не знам. Пани таз верига. Скъсахме веригата, дебелак! Пусни ме! Пускам те. Така. Е, няма, не съжалявам, няма да стане. Ще изчакам следващия сет, няма да обикалям по. Приятно мандърсане. Добре. Опа! Как сега може да... Невероятен. Опси, не се хвара хубаво, защото ти ме прецакам. О, паднах! О, не, ще чакам сейва. Паднах най-долу в началото. Еми, ти си... Откъдър ме те бих казал? Ние сме абсолютни дебили, бе. Имаш си кутийка, от която можеш да се качим без да правим всякакви такива шмикери. Не, това е по-интересният път. Заражи кутийката. Ама да я заряза, да заражиш, защото сега ще кача по нея.
Така, ама тук има съндък, бе, брат. Джим Донати, кой ги е направил толкова хубаво с гъби, бе? Заклещих се, респонд. GG. Това не е добре с нервите. Аз мога се забия по такъв начин, по който нищо да не мога направя. Чай сега, искам да се хвана насам. И от верига на верига да скачам, стой. Не, не, няма да се пускам. Ще увия първо едната, после другата и така. Тарзанска работа. Брат! Не, бе! О, аре, бе, по-бързо, бе! Или искам да паднеш, да видиш дали по-бързото е по-лесно. Айде, по-бързо! Не мога да я оцеля. Добре. Гранде финале. Гледаш ли ме как ще ви завърша аз? Гледам как няма okay. да... Аз сега няма да взема да сейфа. Искам да направо на финала. Взимай сейфа, няма да стане. Що? Ух, тобе майна, ти ще се разпавам тогава. Да, аз сега ще мина пък сейфа. Ама, защо? Миша, ще ме чакаш пък. Искаш ли цвете? Минзухарче. Обичам минзухари. Да ги... О, има динамити! Моля ти взив... Чакаш. Това. Чакай, дабе, дабе, чакам. Аре, бе! Пръчки. Защо взех две? Защото ти трябва две. Брат... Заклещи ги една в друга. Чудесно. Твой стил. Оп, сега трябва да сваля динамита, нали? А, нещо ще взривяваме. Опса, готово! Добре, завършваме и сега. Айде. Така. Минах. Добре. А, чувам динамит. Ти го включи вече. Без не, не съм го! Нищо не съм включил. Искам да застанеш на динамита и да те гръмна. Аз също искам да застана там. Добре, готов ли си? Давай. Така. Бум! Абе, то нищо не стана. Искай да ми стреля. О, кристали! Синя е мой! Наркоман! Кристали, вика! А, what? На къде? А, книга! Книга? А, какво? Не, ау. Хари Потър! Къде си? Тук. Намери книга. Това е пещера надолу. Чакай, идвам. Кво да я направя тази книга сега? Ами, тук мисля, че има олтар, така че... Може би ще ни трябва за това. Къде, надолу, къде? По тунела. Ето тук, тук. О! Слизам! Каса нагоре мисля, че е алтар, поне така ми изглежда. What? Ще призоваваме духове. Внимавай да не си чукнеш главата. Внимавам. И може би... Това са такива закатерения, май. What the fuck? Какво край? Чакай. Дръпа ли е книгата? Виж, тук се пускаха едни стълби, така че може от тук да траскачим. Чакай, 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 чакай. Къде бе? Тук назад има стълби, сега виж, ще се появи стълбата. Чакай назад малко. А, давай, давай. Ти ме за такова. Качай давай се. Е. Ми заклещил си ме. Аз съм те заклещил, дебелак. Ти ме заклещил, ти ми стоиш отзаде. По-бързо, по-бързо. Няма на къде да скоча. Не, това не е отворено, това не е отворено. Значи не работи още. Ами не от работата. Това какво е тук? Бе. Не, не е това. Абе, Васко бе. Върни се. Кво? От тук се излиза. От къде си излиза бе, Луд? Там, горе се върни. На стълбите. Кво стана? Края на стълбите, от тук се излиза. От къде? Да, на стълбите. Да, и сега? Ето сега нагоре. Това е било чекмедже. И как ще излезем от тук? Не знам, трябва да го измислим точно това. Абе, не се излиза от тук, бе, Луд. Абе, пиш, няма откъде. А чакай, тук се влиза по-скоро. Отива и отгоре. Да. Чакай, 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 чакай. Да, бе, аз това го видях, ама тук не вярвам да има нещо. Аз ще проверя. Провери. Аз тръгвам в другата посока. Мисля, че е натам. Има още една книга. Земя? Не вземам я. Какъв цвят е? Жълта е тя. Не, жълти книги. А, сейфна? Да, ама това защо ми е, не знам. Сега ще стреляме с бобени зърна. Може ми кажа къде тръгна ти. А, какво направи с книгата? Нищо. И добре, оставя ми е мой. Я, чакай, чакай, ще стане ли за паве тая книга? Как да се настъня на това? Не. Пич, има камъни, не е за тебе. Знам, че... ама аз искам. Добре, заставай. Айде. Фластуша.
Опа! Готов ли си? Винаги. Ой! Аз ти казах, властуша. Е гати ужаса, я да е фърлим бобеното зърно. А, не, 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 не. Него трябва добре, да го докараме тук. Някакъв. Чакай. Сега като пропуснеш. Мале, че си крив. Мале, че то отиде в небесата. Мале, трябва ли да вземем бобено зърно оттам просто и да... Да, да, успех. Аре, мръдни се, ще те заколя. Ела. А, тя са още... Да, да... Като оцелиш мишената, мисля, че се появява стълба. Гираш ли сега? Не, няма да се катери до там, не, не, не. Гираш ли сега трикшота? Дали въобще можеш наистина с лейка да, да го изстреляш? Що да не мога? Аз мога всичко. Ако е по-лесно с лейки, аз ще лефна. Давай. Не! Оцелих го, брат, не го зачете! Ай, малумно бе, брат, защо? Чакай, аз ще ти слагам, ще ти връщам това, давай ти. Цели. Добре, връщай. Мале, 2 часа по-късно, брат. Не го опъвай, не го опъвай, пусни. Брат, ти го не съм, всъщност. Ти ще пропуснеш сега, затова... Оооо! Направи го целия, нали? Брат, бобени... аз съм господ. Бобоци... А, взех камък вместо боб. Чай да... Мати боб. Сай скалейка. Мръдни! Добре. Мръдни! Полей го. Аре бе! Ще порасне това бобеното зърно. Сега ще порасне да не казвам какво. Как паднах аз толкова надолу? Не знам. Аз съм... Аз се къде си? Аз не виждам. Аз не се виждам героя. Е, какво да направя? Оправи се. Бях бъгнал в самото бобче. Така, сега си на тук. И отиваме към портата на рая. Ама, чакай, къде е фана толбък? За мене забрави. До свидания. Ама аз искам. Отивам при Свети Петър. Ти оставаш. Свети Петър и мене при... ме чака, моля те изчакай. Луцифер. Ама ня... Абе какъв Луцифер аз бе? С Богом. Ти връщаш облака за мене. Ха-ха, полиция сега. Ще затворя сега, порта. А. И аз идвам. Портата не се отваря. Да си знаеш. Сега като дойдеш ще се отвори. Добре. Спряхме. Добре, идвам. Осими да стана окът. Път на дамите. Ами не ми пука, ако е за рая, съм дама. Ха-ха-ха-ха! Не! Ти трябва да вървиш по облаците. Чао! Адиос! Адиос! Амигос! Чао! И така, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да сте се забавлявали. Успяхме да минем и двете нива и мисля, че бяха доста добри. Ако е така, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!